Пичове, много бързо да се включи да ви покажа една мега мазната схемичка. Моята схемичка за Clash Royale. Да, това е моят дек, който сам съм си направил. В смисъл, не съм го гледал от никъде, брат. Сеса. Аз винаги си ги правя сам. Обаче, това не е просто геймплей, пичове. Това не е просто геймплей. Това е тъмна психология, брат. Ние с този дек, това наистина не ви го препоръчвам да го използвате, брат, защото наистина силата може да бъде опасна, ако попадне в грешните ръце. Тъй, че да, пичове, много внимавайте, ако някой ще го прави това нещо наистина. В смисъл, този дек, да, силен е, обаче целта му не е да печели. Това са двата дека, стратегически устроени, да въздействаме и да влезем да контролираме ума на нашия противник. Тъй, че, пичове, направо да ви покажа за какво става на въпрос. Как се цъка този дек и защо е толкова тегаво. Значи, първо, пичове, какво ще направим? Сега ще ви покажа схемата, изчакайте. Оп, вижте, Тенкс да му кажем. Добре, той е почва мръсно. Така, пичове, значи, казахме му Тенкс, ало. По този начин, сега пича ще си помисли, че съм някакъв такъв айляк пичага, брат, че нали съм готин. По принцип да, нали, но все пак той е моя враг. Така, сега вижте много внимателно. Пича прави пуш, при което го дестройвам с мега рицаря, при което вижте сега какво направи. Сега той ще го контърне с нещо. Той го контри... той се предаде. Добре, не проработи схемата този път, но все пак взимаме играта. Тъй, че да. Йо, аз взимам някакъв шит, брат. Хънтър. Знам какъв този човек. Добре, пичове, ей сега става схемата, брат. Ще видите колко е тъмна. Аз използвам тъмна манипулация, бе, брат. Вижте сега, добре. Значи, първо пускаме едно хок райдърче. О, добре, пича е дед. Просто трябва да изхъба елексир за нещо. Да видим как ще го дефендне. Мини пека, добре. Добре. Сега, пускаме мега рицар. Добре, пичове, на шикса, схемата няма проработи. Не, пичове, схемата не проработи. О, не, пичове. Fuck this shit, брат. Какви си тия кенсъри, с които цъка моя, брат. О, фак, брат. Добре, следващата игра, пичове, ще го направим. Добре, пичове, дадах му се реално, просто защото исках да ви покажа схемата. Но да, вижте сега, много внимателно гледайте как ще му ебе майката на това смешник. Добре, имаме лоши карти. О, добре, той добре започва. Направо го контрим. Сега само трябва той да направи някакъв пуш. Аз вече съм готов. О, браво! Пичове, няма стара схемата. Или? Пичове, има надежда. Да. Готови сме. Пичове, по друг начин ще успеем. О, да, пичове, схемата е готова. Готов е, пича. GG, братле, GG. Вижте сега как ще се предаде този пич. Той се предаде, брат. Това е схемата. Аре, GG си, брат. Бах ти кенсъра, брат. Ще ми цъка то електродракон ли къв беше, брат. Бах ти кенсър, пича. Но да, схемата не проработи, честно казано, тъй че да, в следващата игра. Мале, как ще играеш този герой, бе, брат? Въй то пича, най-големия кенсър, с който съм играл, наистина. Пича, много мразя тази игра, бе, брат. Мале, вижте го какъв е кенсър, бе, брат. Вижте го какъв е кенсър, това е. Дай му, брат. Дай му, моля се. О, брат, аз съм най-тегавия. Оп. Бързо. Да се нахраним с неговата негативна енергия, пичове. Усещам го, брат. Много хубаво ми стана. Добре, пичове. Стига съм се разсевал. Ей, сега покажам схемата, брат. Еби му майката. Какво е това, брат? Аре, пичове. Сега ще стане схемата. Само стойте и гледайте. Смисъл, тази схема наистина работи в 90% от случаите. Мале, как си такъв кенсър, бе, брат? Как ще играеш тия карти, бе, брат? Да, тази схема наистина работи в 90% от случаите. О, не, аз мискликнах. Брат, аз съм много прост. Fuck this shit, брат. Нищо, пак. Добре сме, пичове. Схемата има как да стане. Да. Добре, схемата ще стане. Не, пак мискликнах. Брат, аз съм много зле. Нищо, пичове. Много добре. Сега ще му направим схемата. Сега, пича направи някакъв къс пуш. Сега само гледайте какво става. Аре, братле, заспей. Не, аз си пребах картите, брат. Жестоко. Добре, вижте, схемата реално стана. Разбих му пуша с моя мега рицар.
при което той си изхаби елексира да ми разбие мега рицаря. Обаче аз съм събрал елексир и пускам Хок Райдър с замразяващото от другата страна. И почвам да му се смея. Тъмната психология в това нещо е, че сещате ли са, когато просто Хок Райдъра ви... О, да, той е готов. Сещате ли са Хок Райдъра, когато ви изкочи, брат, на кулата и вие няма какво да направите? Вие сте беззащитни. Ето, готов е, брат, готов е. Той ще се предаде, това е целта. И вие се пържите някакво такова, че нищо не може да направите, брат. Сеща, вие нямате елексир и го гледате как ви точи от кулата. И от другата страна, в същото време, има мега рицар, който той е по-скоро за примамка. И те реално няма да набият демидж, той може да го изконтри това. Обаче, аз изкарам третото ми оръжие, да се зареждам от негативната енергия на моя враг и той наистина много се ядоса и по този начин просто се отказва и печеля играта. Сеща се. Просто това е моята схема. Препоръчвам да не я използвате и да не я копирате. И реално не се получи, в смисъл, аз исках да я покажа, но да, схемата реално не се получи. Няма да ви я показвам сега. Кацал, пичове, кажете между другото дали... Факт, това ще... това ще го бърна, брат. Такова. Кажете дали искате да направя клан, в който да разцъкваме. Аз цяло не че разцъквам много ден, но да. Пишете отдолу дали бихте влезнали, брат, ако направя клан. Може да направим някаква армийка, брат, в която да цъкаме. Сега реално ще ви покажа една битка, в която реално се случи това нещо. Брат, какви са тия карти направо? Нямам никаква идея. Добре, пичове, тук реално имам някакви загуби, но те са просто защото ми спря интернета, защото бях в самолет. И да. Вижте сега много внимателно моята черна тактика. Виж, той им пожела късмет. Аз естествено не го почвам с молотовете, за да си помисли, че съм готин. И пускам един стратегически Хок Райдър, за да видя той как ще ми реагира. При което той става с добри карти и си прави някакъв къс пуш. При което обаче... Аре, залягай, брат. Сеш са. И сега само изчакайте, брат. Само изчакайте, той тръгва да го контри, брат. Защото такъв, добре, сега ще го изконтра, брат, да не ми набия демидж по кулата. Обаче на мен точно това ми е плана. Той да си изхаби елексира. Добре, това не трябваше да го правя, но да. Стойте, гледайте, брат. Вижте, той го контри и сега такъв се радва вътрешно. И сега аз бомба Хок Райдъра, замразящото отзад, при което той има от една страна, брат, има мега рицаря, който му бие кула, от другата има Хок Райдъра, той няма елексир да го дефендне. И реално наистина нямам представа защо не съм се смял тук, брат, толкова много. Аз в принцип много го правя, защото се храня от негативната енергия на моя враг. Но да, просто това е схемата, пичове. И той се предава, той просто не издържа и рейдж куитва. И аз така побеждавам играта. Да, това е моята черна психология. Както казах, не използвайте тази, наистина, ако това нещо попадне в грешните ръце, е свършено с планетата Земя. Но да, пичове, пишете отдолу дали ще да направя клан. Той ще се казва Курзова шеф, защото шеф е И да. Пичове, fuck this shit. Сега ще направя една игра, брат, последна, да ви покажа просто схемата, мръсната схема, брат. Черната психология на моя дек. Let's go, брат. Тъй. Пускаме му един къс пуш, да го видим как ще реагира само. Скелети ли, бе, брат? Си пълна смешката, бе, брат. Дарт Гоблин. Аре, стягай се, бе, бут. Това май трябваше да го пусна малко по-рано. Ама няма нищо. Пиче, схемата не проработи, аз го пръснах от началото, брат. Това не е схемата. Схемата ми реално не е да печеля, брата, да се храня от негативната енергия на моя противник. Ама да, се тая, брат. Бил майката. Добре, вижте, пичове, стана схемата. Добре, пуснахме му някакъв пуш, при което сега той е такъв, шит, трябва да каунтър на този мега рицар. Не, той май се предаде. Мухло. Не, фак, брат, бати кенсъра, брат. Бати кенсъра. Ма нищо. Ние ще го изконтрим, брат. Добре, пичове. Вижте само схемата, как ще му открадне енергията. Аре, вземи. Готово. Той е дестройнат, брат. Готово. И сега, пичове, само гледайте пуша. Само се хилим. И той е такъв, брат, какво ми схилиш? Сега ще го дестройна на този мега рицар. И такъв си вярва, брат. При което, аз от другата страна му играя това. И не спирам да схиля. Само вижте как се предава. Пича е готов, брат. Пича е пътник. Вижте го, той се предаде, брат. И сега някакво няма да го бия, брат. Само ще му се хиля. Брат. Ще го изпържим мега много, брат. Вижте как ще го изпържим направо. Ми става хубаво, брат. Аз се презареждам. Аз го контролирам, брат. Фак.
Да, аз контролирам неговия ум, брат. И 3 такива да ми пуснеш, брат, нищо няма направи. Сети ли се? О, фак! Пичове, забравих да се смея. Няма нищо. Въй, брат, трябваше да му дам една такова и да го задържи още, да го изпържа, ама... Мисля, че това е, пичове. Това е. Пишете дали да направя клан. Даже знаете ли какво, брат? Правя клан, пичове. Заебавам тук моите хора, въпреки че не ги познавам тия смешници, брат. Добре, пичове, клана просто ще сказвайте, брат. Мисля, че е много готино. Само трябва да изберем някаква готина картинка. Избираме парата в червено, бойс. Защото тук сме хъсларите, сеса. Тук всички чейсваме парата, брат. Добре, пичове, мисля, че много добре стана. Ама да, ще седа тук, брат, сам и ще ви чакам, брат. Let's go. И такова, брат. Let's go. Аре, чао.